Годишнината на храма отбелязаха в съслужение варненския и великопреславски митрополит Кирил и астанайски и казахстански митрополит Александър, заедно с главиницки епископ Йоан и свещеници от Търговище и Казахската митрополия. Да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда ныне и присно во веки веков. Святейшего патриарха Московского и всея Руси Кирилла, да поменет Господь Бог во царстве. По време на богослужението всички християни в един глас и с едно сърце, заедно с митрополитите, изповядаха символа на вярата и казаха с умиление Господнята молитва Отче наш. В края на литургията владиците благословиха присъстващите и им пожелаха Божията благодат. Я хотел бы поздравить всех прихожан. Бих искал да поздравя всички жители и гости на града с празника, като им желая здраве, щастие, мир, Божията благословия и застъпничеството на Небесната Царица. Заступление и покрова Царицы Небесной. Не трябва да забравяме, че не само в миналото не е била нужна тази православна християнска вяра. Не трябва да постъпваме към тези, които казват изтъкал платното, захвърлил кросното. Тя ни е нужна, защото особено днес в Обединена Европа ние сме длъжни още много да дадем тази духовност, тази душевност, тези традиции, които са рядкост в другите страни. И самата Европа, самите католици, те признават, че Западът е загубил тази духовност. И именно за това наше служение, наша задача, нашите старания трябва да бъдат насочени на ние, да покажем на Европа и на света все още какво богато духовно съкровище имаме ние и да се гордеем с него. Честит празник на всички зрители. Нека Бог да ги благослави, да им помага да бъдат достойни граждани на своето отечество и, разбира се, православни християни. За много и благодатни години. Храмът Свето Успение на Пресветия Богородица е построен през 1818 година. За това свидетелства църковната кондика, в която е записано 1818 септември в 18 ден. Да се знае като се правеше черквата. 14 години по-късно, през 1832 е подета инициатива за подновяването и разширяването й. През 1847 църквата е опожарена. 2 години по-късно се взема решение за нейното възстановяване. За строителството й е поканен тревненския майстор-архитектон Димитър Сергиов, а за негов помощник Остай Иванчо, също от Тревненско. Въпреки намесата на местните мюсюлмани за спиране на строежа, градежа на храма е завършен 1851 година. Храмът е уникален с това, че се строи благодарение на приноса на всеки един гражданин в този град тогава, изцяло с дарения. Повикани са най-добрите майстори, тревненски майстори, строители, дърворезбари. За съжаление, голяма част от това богатство изгаря при пожар през 1947 година, но пак хората самоотвержено в този пожар успяват да спасят една немалка част от старите икони и от старата дърворезба. В храма може да се видят икони, които са иконописвани между 1856-58 година. Радваме се, че голяма част от тях стоят ктиторските надписи. Запазени Владишкият трон, запазени са царските двери, запазени са иерейските двери. След възстановяването на черковната сграда за изработването на нов иконостас през 60-те години на 20 век е поканен резбарят Петър Кушлев. Изписан е от художника Николай Ростоцев през 1968 година. И до днес в него се пази патронната икона, спасена при пожара през 1947 година.